Здравейте! В това видео ще ви представя една ажурна, средно прозрачна, релефна и еластична плетка, която има атрактивен вид, но е толкова лесна, че е подходяща и за начинаещи в плетенето. Схемата е от 8 бримки и само 2 реда. 4 от бримките са лицева плетка, която е разделител между тези ефектни вертикални пътечки. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна, след 2 крайни бримки, плетем 2 лицеви, това е разделителя, следват 3 бримки, от които образуваме тази верига, изплитаме лицево първо третата, която е наметка, след което първите 2 лицево заедно за задната стена и правим наметка, след което 2 лицеви и 2 лицеви от разделителя. Това е схемата. 2 лицеви, изваждаме бримка, изплитаме 2 заедно, правим наметка, 2 лицеви, разделител. Втория ред сме от опаковата страна и след 2 крайни бримки, аналогично на първи ред, плетем 2 опакови. Първо изплитаме третата опаково, след това първите 2 заедно, опаково и правим наметка. 2 опакови и още 2 опакови. И повтаряме 2 опакови, опаково, третата, първата и втората заедно опаково, наметка, 2 опакови и 2 като част от разделителя. Това е схемата за този ред. Представих ви тази атрактивна, релефна, ажурна и много лесна за изпълнение плетка. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!